Моята реплика е към господин Веселинов. Що бе така, господин Веселинов, за училищата? Обяснете ми защо има 2000 сгради, които в момента се рушат и приличат на зловещи признаци. Поради тази опростена процедура, която има, поради това бързо становище, което отива до собственика или по други причини. Благодаря. Благодаря. Други реплики има ли? Не виждам желаещи.